Какво става, хора, съм Янки PvP и сме в Awesome PvP и вече съм админ. Смених си ника без... Само за да се без чертите, за да може да си виждам скиновете. И добре, тук ще имаме сега 2 в 2 и го снимам. Да може да вземем неговете. Това е арената за 1 в 1. След тук е 2 в 2 и принцип тук се провеждат PvP евентите. Да, тук чистим майклините и чистим това просто. И много кефски неми, само хората с ето желанче могат да го виждат. Да, могат да го виждат. Тук този монстър е силен доста и дебъл не е слаб. И тук са 2 колички, тази по-голямата. Скачате. И тук за тимовете. Арената е малко, затова не можем да направим по-големи коли. Е тази малко като някакво лоби. Тук. Да ви покажа в карти новия лор. Тук се провежда Snake евента. Локчим. Мета взетиме на вестите. Да е обаче това е респект. Флейм умря. Само дъбъл остана. Ой, това би много мазо. И сега се бият едно в едно. Той е доста се човек, казва да. Да, и вече се тръгна да поглеждам за тема на монстра. Да, какво друго мога да ви покажем? И да, това беше и чао.